такива работи. Да. Не, това такива реклами, които ме намерят тук за вашето такова, не идеш на вас такова. Да. Нищо бъдно. Това е 4 на 2. Това си е такова, бе, цял билборд. Билборд ще сложим, не е цяло ми верно билборд си взехме. Ама е цената. Колко е 400 нещо евро за 20 дена? Бамо, майка. Тя много пари. Краси даха ли ще? Не. То не? Не, то мога да се газиш. Дека е правиш, що гледаш на страницата, така. Това съм го гледал. Това те го видах. Е, тая плоска. Има една да Миро да игнал да бозае. Виж го тук колко бил по-млад преди една година. Колко бил? Там на вълна на видеото. Нали ти кажа?